Мак вече другите не реагират, абсолютно. Скандал със столичен районен кмет. Има ли финансови злоупотреби в община Красно село? Последите на изчезналите европари. Какво показва разследването? Започваме. Къде са ваксините? Лични лекари се оплакват от липса на дози и невъзможност да имунизират пациентите си. И е крайно неприятно това, че сега от тях трябва да избера 10 човека, на които да направя утре или в други ден ваксината. И още, ресторантьорите искат ваксини преди отварянето на заведенията на 1 март. Възможно ли е всички от бранша да получат първа доза в близките дни? Пряк свидетел на катастрофата, при която загина Милен Цветков, проговори в съдебната зала. Симона Цанкова. Какво разказа младата жена, която е била в колата с Кристиан Николов и откъде според нея са наркотиците в кръвта му? Допинг скандал в плуването ни. Трима състезатели от националния отбор са уличени в използването на забраненото вещество станозолол. Министерството на младежта и спорта настоява Българската федерация да разследва случая. Как звучи вятърът на Марс? Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Маделина Радева. Аз съм Спас Келсев. Добър вечер. Още 5 области в страната светнаха в червено. Знак, че се превръщат в зони, където темповете на заразата с COVID-19 надхвърлят 120 на 100 000 души. Това сочи картата на 14-дневната заболеваемост по области. Така, в момента 2/3 от България вече са в червената зона, а в 9 области заболеваемостта надхвърля критичния праг от 200 заразени на 100 000 души. Новите открити случаи са 1925 при 13695 теста. Това прави 14% положителни проби. За първи път толкова много от началото на годината. Най-висок брой вакцинирани от началото на имунизацията у нас днес – близо 16 000 души. Така общият брой на поставените дози е повече от 131 000. Проблеми обаче все още имат личните лекари. Сигнализират за недостиг или липса на ваксини, докато пациентите им чакат за вакцинация, без да е ясно кога ще е възможна. COVID-епидемията у нас продължава да се разраства. Нови 5 области влязоха в червената зона. Това са Стара Загора, Габрово, Ловеч, Силистра и Варна. Така вече в 19 региона на България заразените са повече от 120 на 100 000 души. Според данните, в 10 области инфекцията засяга дори над 200 души на 100 000 души. Ръст в темпа на вакцинацията през последните дни и рекорд днес – близо 16 000 дози. Ако преди седмица на ден се поставяха под 4 000 дози, то вчера те са били 12 000. Най-много дози са поставени на 20 февруари, почти 14 000, но това беше до днес, когато, както разбрахте, вече са около 16 000. Всички, които желаят да се вакцинират, трябва да се съобразят с някои важни съвети. Ето какви са те. Още при поставянето на първата доза ваксина. Те ще получат дата и час за получаване и на втората доза. Разчита се, че тези часове ще бъдат спазени стриктно, за да няма хаос в организацията. А хората, които искат да се вакцинират, не са длъжни да си правят каквито и да е изследвания предварително. Но изследванията са препоръчителни за тези от тях, които имат някакви хронични заболявания. Резултатите от изследванията трябва да бъдат обсъдени с личния лекар и специалист и след това да бъде взето информирано решение дали да се вакцинира пациента или не. И още нещо важно. 24 часа преди и след вакцинацията не трябва да се приема алкохол. Лекарите препоръчват поне 2 седмици след имунизацията хората да не прекаляват с количеството алкохол. Според експертния съвет по акушерство и гинекология, бременните жени не трябва да бъдат вакцинирани. Дамите, които планират да имат дете, също не трябва да се вакцинират срещу COVID поне 6 месеца преди да забременеят. И нещото, което специалистите подчертават като изключително важно. Поставянето на ваксина не означава мигновенен имунитет. Не означава и, че
не могат да бъдат преносители на заразата. Затова и след получаването на втората доза ваксина, хората трябва да продължават да спазват мерките срещу разпространението на заразата и да носят маски. Още важни съвети за хората, на които предстои да се ваксинират, може да намерите и на сайта ни bnetnews.bg. И през днешния ден на много места ваксините не достигнаха за личните лекари. Мобилни вакцинационни екипи тръгнаха към отдалечените населени места. Въпреки, че броят на новозаразените днес наближава 2000, няма промяна в плановете на здравните власти да отворят заведенията на 1 март, обяви премиерът Бойко Борисов в Хасково. Майя Димитрова е на пряката ни линия по темата. Здравей, Майя! Здравейте! Желаещи за ваксини има, но ваксини няма. Това беше ситуацията в много места в страната и същевременно днес наистина отчитаме рекорден брой вакцинирани, както разбрахте, близо 16 000, но точният им брой ще научим утре. Тази нощ видяхме опашки пред имунизационните пунктове, а от днес вакцинационните центрове се увеличават в страната от 318 на 352. 47 мобилни екипа за вакцинация от днес тръгнаха към най-отдалечените места, за да вакцинират хората там. Ако пристигнат обещаните ваксини, през март може и да избираме с коя да се вакцинираме. Повече подробности в репортажа. Когато разбира, че най-после е дошъл редът и да се вакцинира, 75-годишната Иванка Иванова от Варна веднага отива при личния си лекар. Моето джипи не е получило още ваксината, а трябва да се вакцинирам. Има информация, но явно няма ваксини достатъчно. Ваксини няма и в имунизационния пункт в РЗИ. Нито за възрастната жена, нито за личния лекар доктор Панделев. За сега достигнали около 20% от заявените количества. Получихме 90 дози ваксини. На ДКЦ-5 са дадени до 26-ти, до края на седмицата, само 12 дози, което значи по 30 човека на ден. Сами разбирате, че това ще създаде напрежение и ще трябва да връщаме част от хората. Здравейте всички! Как сте? В Хасковското село Малево днес пристигна столичен мобилен екип с 150 дози ваксина за 1500 жители. Много сме доволни, сутринта получихме информация, организирахме веднага всичко. Село Бойково, община Родопи, живеят 84 души и също бяха посетени от мобилен вакцинационен екип. Реших да се вакцинирам, че е за по-сигурно. Защото ето целият свят боледува и ние искаме да сме с всички, където върви народа, там да вървим и ние. 3000 дози ваксини са раздадени до момента на личните лекари в Пловдив. Заявените количества надхвърлят 40 000. За част от колегите не остана. Аз успях да взема 8 флакона, т.е. за 80 дози. 500 флакона с ваксината на AstraZeneca за 800 лични лекари. Това е ситуацията в столицата тази сутрин. Още вчера стана ясно, че няма достатъчно дози за всички желаещи от подадените по-рано списъци от джипитата. Не са успели да вземат ваксините, които те са пожелали. Но до края на работния ден, ако е имало някакво затруднение, до края на работния ден всички, които бяха и стигнаха до инспекцията, успяха да вземат известно количество ваксини. Среднощни опашки. Такава е била ситуацията пред фургона на столичната болница Иван Рилски. 300 души са се вакцинирали в рамките на нощта. 200 от тях след полунощ. И поради факта, че съм работещ човек и ми е изключително неудобно през тези коридори, които са в останалите болници за вакциниране. 10 дози получи тази сутрин доктор Кара Костова от Кочериново. Наложи и се да си ги вземе от Дупница. Записаните в листата и на чакащите са 110. И е крайно неприятно това, че сега от тях трябва да избера 10 човека, на които да направя утре или в други ден ваксината на AstraZeneca. Здравният министър Костадин Ангелов, който посети село Малево, заяви, че е доволен от темпа на вакцинацията и ако той се запази, до края на лятото може да постигнем колективен имунитет. Стартът на масовата вакцинация е подготвен за началото на март. И за това, според него, в момента има затруднения. Да, имаме проблем. И то проблема е с доставката на флакони, ваксина до всички лични лекари. Не бих казал, че имаме организиран хаос. Бих казал, че имаме
наплив на хората за вакцинация и ние трябва да отговорим на този наплив. Премиерът Бойко Борисов обяви, че е доволен от имунизационната кампания и се прави всичко възможно ваксините да пристигнат бързо у нас. Каквото дойде, това се вакцинира. Няма избор. Колкото дойдат, които дойдат, всичките са добре. В четвъртък ще пристигнат 12 000 дози от ваксината на Модерна. До края на седмицата около 53 000 на AstraZeneca. Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация препоръчва на всички заети в бранша да се вакцинират. Повечето служители в прусенските ресторанти и хотели са за масовата имунизация, приемат я като част от противоепидемичните мерки, за да могат от 1 март да работят след дългия принудителен престой. Въпросът е, възможно ли е всички от бранша да се вакцинират в рамките на близките няколко дни, които следват до 1 март. Още за имунизацията на ресторантьорите ще ни каже сега Даниела Димитрова. Заетите в хотелиерския и ресторантьорския бранш се надяват, че COVID-ваксината ще им върне обратно живота. Ще имат право отново да работят и да изхранват семействата си. В този ресторант клиенти не са се веселили от месец ноември. Служителите обаче се надяват през март отново да посрещат гости, затова бързат да се вакцинират. Така ще са по-спокойни, че при контакт с коронавируса няма да се заразят. А позицията на Асоциацията на хотелиерите и ресторантьорите е, че вакцинацията е личен избор и това не трябва да повлияе на работодателите, когато наемат бармани и сервитьори за предстоящия летен сезон. Такъв обаче няма да има за 20 заведения в Русе, защото са фалирали по време на пандемията. От 16 години Петя Цанкова работи като готвач в русенски ресторант и не се колебае да се вакцинира. Напротив, казва, че така ще е по-сигурна за здравето си. Възнамерявам утре да се вакцинирам. Утре съм записана. Мисля, че така ще се успокоя и общувам с хора. Собствениците на заведения са убедени, че масовата вакцинация на персонала им ще привлече повече клиенти. И въпреки, че не е задължителна, ресторантьорите допускат, че при наемането на работници може да бъде предпочетен този, който вече се е имунизирал. Най-вероятно е така, но все пак вакцинацията е личен избор и реално погледнато ние не можем да накараме хората на сила, но това, което можем да направим е да ги приканим наистина да направят тази вакцинация. Дни преди отварянето на заведенията, ресторантьорите са притеснени, че все още няма заповед за тяхната дейност и настояват това да се случи час по-скоро, за да планират разходите и персонала си. Да знаем при какви условия ще отворим, изобщо ще отворим ли, защото това са хора, които 3 месеца вече ги е нямало на работа, някои от тях са се преквалифицирали, те трябва да се пуснат на обиза на пускане. А пък в крайна сметка имаме достатъчно много продукти, които са заизхвърлени и са с изтекал срок вече, да не говорим и за зареждане на ново. А от 3000 заети в сектора в Русе, около 300 са останали без работа. Делото за катастрофата, при която загина журналиста Милен Цветков, навлезе в съществената си фаза. Днес беше разпитана приятелката на подсъдимия Симона Цанкова. Тя се е возила на задната седалка в автомобила, управляван от Кристиян Николов по време на тежки инцидент. Пред съда Цанкова описа Николов като отговорен и примерен. Иво Никодимов следи делото. Добър вечер, Иво. Какви нови детайли около катастрофата станаха ясни днес в съда? Добър вечер. Станах ясни всички участници в купон за рождения ден на приятелката на подсъдимия Кристиян Николов. Празненството е било ден преди катастрофата. Започнала е още по обяд с опит за пикник на Витоша и е приключило след полунощ в дома на Николов. Самата Цанкова разказва, че е купила няколко бутилки алкохол, но твърди, че подсъдимият не бил пил много, имал в ръцете си само една чаша с водка и вдигнал един шот. Вторият вдигнал в края на купона и твърди, че той бил замаял по необичаен начин. За пореден път Кристиян Николов запази мълчание пред медиите и влезе в съдебната зала, криейки старателно лицето си. Приятелката на подсъдимия Симона Цанкова също старателно пазеше лицето си от камери и фотографии. Симона Цанкова!
Младата жена беше първият разпитан свидетел. Тя се е возила на задната седалка на джипа, управляван от Николов по време на тежката катастрофа. Пред съда разказа, че предният ден са празнували нейния рожден ден. Решили първо да си направят пикник на Витоша, но заради епидемичните мерки полицаи им съставили актове и ги изгонили от планината. Тогава купонът се преместил в дома на Николов и продължил до след полунощ. В един момент Кристиан бил споделил, че е изпил шот, от който почувствал рязко замайване и предложил да си легнат. Преди сън обаче консумирал успокоителен чай и някаква успокоителна паста. Тя купувал от онлайн магазин. На следващия ден първо ходили до апартамента на техния приятел Георги Иванов. Там прекарали времето след обед и тръгнали към заведение, където да хапнат. Това се оказва и фаталното пътуване, завършило с тежката катастрофа. В мощния джип Цанкова се е возила на задната седалка и чела опътването на подарък, който получила. Помни, че чула Георги да вика. Вдигнала поглед и последвал удар в колата на Милен Цветков. Стига, моля ви. Така не си спомняте дали е употребявал наркотици. Пред съда Цанкова обясни, че преди години Кристиан пробвал да пуши марихуана, не му харесала и не помни да е повтарял. Имал и негативно отношение към наркотиците. Според защитата е възможно марихуаната, амфетамина и кокаина да са попаднали в кръвта на подсъдимия без негово знание, чрез последното питие. Много е вероятно да е имало замесено именно в Ягермайстера нещо. Като дойде времето за експертизата, ще чуете какви са количествата. Не искам да ги коментирам сега, въпреки че много хора коментираха обстоятелства, свързани с делото, преди да е започнало. Според адвокатът на наследниците на Милен Цветков, това е защитна теза на подсъдимия. Пробите са взети около 21.30 часа на 19 април 2020 година. Това е непосредствено след катастрофата. Дали някой го е видял да взема, дали не го е видял и така нататък. Ние не сме очаквали, че приятелката му, с която живее на съпружески начала, ще каже обратното. За нас това няма никакво значение. Важна е обективната находка. Наличието на наркотици в кръвта на Кристиан Николов е един от основните аргументи на прокуратурата за доказването на евентуален умисъл в поведението на подсъдимия, което дава възможност да се иска по-тежко наказание. Това ще бъде обект на обсъждане в цялото съдебно следствие, което предстои в момента. И към този момент е, как да кажа, некоректно и прекалено рано да се обсъжда този момент. Въпрос. В съдебната зала днес бяха разпитани всички участници в купона от вечерта преди катастрофата. Показание не даде само синът на депутата от ГЕРБ Лъчезар Иванов, Георги. Той, освен участник в забавата, е и другият свидетел, возил се на предната седалка, до подсъдимия, по време на катастрофата. Иванов обаче учи в Италия и адвоката му е уведомил, че ще посочи друга дата, на която може да се яви пред съда. Денис Асенов Николов. Има и още един ключов и спорен момент, свързан с наркотиците. При обиск в дома на Кристиан Николов е иззет телефон, в който имало чат на тема купуване на наркотици и тяхното влияние при употреба. Според прокуратурата този телефон бил собственост на подсъдимия. Симона твърди, че Кристиан ползвал съвсем друг апарат и не знае на кого е намерени от разследващите телефон. Интересни ще бъдат и разпитите на вещите лица, които са работили по две експертизи. Едната химическата, която би трябвало да каже какви са количествата наркотици в кръвта на Николов, а втората съдебно-психиатричната, която трябва да отговори дали към момента на катастрофата подсъдимия е бил под влиянието на наркотици. Днес Кристиан Николов за втори път изрази съболезнования към близките на Милен Цветков с думите, че не може да си представи какво име, когато се връщат към случилото се. Поиска съда да го пусне под домашен арест с по-лека мярка за неотклонение, като каза, че няма да се укрие или да извърши друго престъпление и подчерта, че е млад човек, чийто живот е минал в учение и никога не се е занимавал с престъпления. Съдът обаче отказа да измени мярката, така че Николов остава с най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража. Благодаря ти, Иво Никодимов, с нови детайли по делото за катастрофата, която причини, знаете, смъртта на Милен Цветков. Продължаваме с скандал с столичен районен кмет. Има ли финансови злоупотреби в община Красно село?
подозират, че кметът на столичния район Красно село е платила на себе си и служители 1/3 от парите за възрастни с COVID. Скандалът се разгоря по време на днешното заседание на финансовата комисия на столичния общински съвет. Русина Станиславова беше изслушана от комисията, но тогава отказа да съобщи дали и колко пари допълнително е получила. Сигналът срещу Русина Станиславова е, че 104 000 лева от парите по Европейска програма за осигуряване на патронажна грижа са разпределени между нея и екипа й. Пред комисията тя отказа да даде информация за парите. По-късно пред нас обаче тя съобщи, че тези средства са разпределени за рекламни материали по проекта, за предпазни средства за хората от общината, които обслужват хората в нужда, за гориво, за карти, за градския транспорт. Ние сме изпълнили с 230 човека индикативен брой заложен потребители. Ние сме обслужили 510 човека до момента, като ежедневно всеки ден доставяме храна на 200 човека и отгоре. Това е всеки ден. В рамките на този бюджет... Аз попитах кмета на района да ми даде информация дали тя, собствено, лично тя, е получавала възнаграждение. 4 пъти я питах с 4 различни писма. Във всеки отговор, който получавах, все по-настойчиво се отказва да ми се даде информация. Аз съм председател на Комисията по финанси и общински съветник. Всеки от нас има право на тази информация. По време на комисията Станиславова не е дала отговор дали е получавала допълнителни възнаграждения, тъй като по думите й жалбата била фалшива, анонимна, без адрес и телефон за връзка на подателя. Пред посвета и у нас обаче тя заяви, че е получила пари. От началото на периода, месец май до декември 2020 година, сумата, която аз съм получила в цяло за всичките месеци е 7620 лева. Ако това са крупните суми, за които говори господин Георгиев, ето това е крупната сума, която е получил ръководителя по този проект. Спорен е и въпросът дали Станиславова е сключвала договори сама със себе си. Да се плаща на служители, които работят, е едно. Районният кмет сам да си сключва договори е нещо съвършено различно. Доколкото ми е известно на мен, нито един друг районен кмет София не си е изключил договор сам със себе си и да си плаща допълнително. Аз не изключвам договор сама със себе си. Аз съм ръководител на този проект. В конкретния случай по изискване на органа, който е финансиращия в Европейския съюз, ръководителите на проектите, ако са с втори трудов договор, той се базира на 4-те часа от основното им трудово възнаграждение. Така че ако това е основният акцент, трябва да кажа да и това е по правилата. По време на заседанието председателят на групата на Демократична България в Общинския съвет Методи Лалов, от която партия е и районният кмет, заяви, че когато общински съветник пита официално, отговорите следва да са ясни и конкретни. От финансовата комисия към столичния общински съвет ще поискат информация и от другите столични райони, за да стане ясно как са били разходвани средствата по проекта. Ще има повече пари в подкрепа на бизнеса, благодарение на плана за възстановяване. Това стана ясно при посещението на премиера Бойко Борисов и вице-премиера Томислав Дончев в завод за производство на химически продукти в Димитровград. Парите ще подпомогнат плановете за фирмите за технологичната модернизация и зелен преход. Подробностите сега от Николай Минков. Либерализацията на газовите доставки и предоговаряне цената на руското синьо гориво са направили българската индустрия конкурентоспособна, заяви премиера, докато разглеждаше производствените мощности на химическия завод в Димитровград. Преди няколко дена бяхме на гръцката граница. Газопровода се строи, интерконектора IHB терминала в Александрополис и края на годината ще е готов. Вие може да докарвате газ тук каквато искате, американска, катарска, израелска. Пазара ни е либерализиран и това са безспорни факти. Някои се опитват да ги омаловажават, но ако беше лесно, да го бяха направили до сега. Аз знам как се водят преговори с Газпром, да му налиш 50% от цената. Не 5, 50. За да може българските заводи, ето този е тук, 17 милиона и маса други такива. От ръководството на фирмата отбелязаха, че заради договорените ниски цени на газа са разширили пазарите си. В момента имаме една от най-конкурентните цени на природен газ в цяла Европа. Ние успяхме да продаваме амоняк и в Гърция, и в Турция, и в Сърбия, и в Босна и Херцеговина. Вицепремиерът Томислав Дончев посочи, че близо 2 милиарда и 400 милиона лева са предвидени за бизнеса в България, за технологична модернизация, зелен преход и дигитализация. 1,6 милиарда е директна помощ за бизнеса, като голяма част от тях са точно за зелен преход, точно за иновации, плана за възстановяване на устойчивост. Има нови 900 милиона за бизнеса
един от стълбовете точно за зелен, за зелен преход. Дончев обясни, че се водят преговори с Брюксел за включването на областите Хасково, Сливен, Ямбол, Ловеч, Търговище, Варна, Бургас и Габрово към вече одобрените Стара Загора, Перник и Кюстендил за подкрепа по линия на Фонда за справедлив преход към нисковъглеродни производства. Тези преговори продължават. Ние сме за малко по-голяма част от територията да бъде обхваната от фонда. Там са 2,3 милиарда, които са точно фокусирани към тези производства, които генерират емисии, за да станат нискоемисионни. Пак за зелена енергия, с вашите добри ръководители, технолози, да участват в програмите, да гарантираме бъдещето на завода и работниците като доходи и за напред. Борисов отбеляза, че като алтернатива на въглеродната икономика се очертава зеления водород и прогнозира, че след като се развият технологиите за неговото съхранение, той ще стане приоритетно гориво за индустрията. Българската национална телевизия кани партиите, коалициите и инициативните комитети, регистрирани за участие в парламентарните избори на 4 април, за подписване на предизборно споразумение. Проектът на споразумението е публикуван на интернет страницата на Българската национална телевизия. Заради въведените противоепидемични мерки, БНТ обявява три последователни дати за подписване на споразумението. 24, 25 и 26 февруари. Тези, които ще подпишат споразумението, следва да носят лична карта и пълномощно, че представляват дадена политическа организация. А Централната избирателна комисия определи таван за финансирането на предизборната кампания на участниците в предстоящия вод. Партиите и коалициите ще могат да изхарчат не повече от 3 милиона лева, а разходите на инициативните комитети не трябва да надвишават 200 хиляди лева. Кампанията ще се финансира от собствени средства на партиите и на регистрираните кандидати и от дарения. Анонимните дарения са забранени. Забранени са също финансиране от чуждестранни физически лица, търговски дружества и правителства и от религиозни институции. След отказа за регистрация, българско лято на обвиняемия бизнесмен Васил Божков ще участва в парламентарните избори чрез партията Българско национално обединение. Нейният лидер Георги Георгиев заяви, че припознава целите на формацията на Божков и също и заявката за промяна на политическия модел. На изборите за евродепутати преди две години партията Българско национално обединение издигна кандидатурата на Евгения Банева, която вече е подсъдима заедно с съпруга си Николай Банев. И към коронавируса в Европа сега. Френски учени разработват нов тест за COVID-19. Той ще бъде по-бърз и по-точен от сегашните и резултатите ще се отчитат с помощта на смартфон. В следващите 3 месеца повече от 1000 души ще се включат в финалното тестване на изобретението. А какви са новите изисквания за маските в Чехия и как Словакия от отличник в овладяването на пандемията сега иска помощ за да се справи с нея? Отговорите следват. Две медицински маски или стерилен респиратор. Това са новите изисквания за чешките граждани, които влизат в сила от четвъртък, а не от днес, както беше обявено по-рано. Маските от плат вече не се смятат за достатъчна защита, а носенето на изискваните предпазни средства е задължително в магазини, болници, социални домове, в градския транспорт. Децата ще трябва да носят поне медицинска маска. Това е една от мерките, от които очакваме да ограничи разпространението на заразата, защото с тези маски вероятността за предаване на вируса, включително на новите варианти, е значително по-малка, особено на местата с висок риск, където има струпване на хора. За хората, които нямат възможност да си осигурят предпазни средства, общините ще раздават безплатно пакети от по 50 маски. Вчера в Чехия бяха регистрирани над 11 200 нови случая, което е значително повече от предишните дни. Словакия е новото огнище на пандемията в Европа. През последните дни в страната се отчитат по 100 повече смъртни случая, което означава, че смъртността е най-висока в света спрямо брой население. Жертвите на заразата вече са над 6500. Вакцинираните с поне една доза в страната са над 272 000 души. Малко над средното за Европейския съюз. А медии припомнят, че през април 2020 Словакия е била сред държавите, които най-добре са се справили с пандемията. 28 милиона са потвърдените случаи на заболели от COVID-19 в Съединените щати. Броят на починалите надхвърли половин милион души. Президентът Байден обяви 5-дневен траур в Белия дом, се проведе възпоменателна церемония. Обградени от 500 свещи, които символизират 500-те хиляди жертви, президентската и вице-президентската двойка запазиха минута мълчание. В обращение президентът Байден призова за обединение и за дисциплина.
За една година повече американци загубиха живота си в тази пандемия, отколкото през Първата световна война, Втората световна война и Виетнамската война взети заедно. Призовавам всички американци да помнят, но и да действаме, да останем бдителни, да пазим социална дистанция, да носим маски и да се вакцинирате, когато дойде вашия ред. Бившият директор на управлението за сигурност и контраразузнаване на Република Северна Македония Сашо Миялков се е явил в прокуратурата, за да получи заповедта си за домашен арест. В неделя той беше обявен за общодържавно издирване, след като полицията не успя да го открие на няколко места в Скопие. Миялков се извини за неудобството, което е причинил и поясни, че е имал здравословни проблеми. В петък се очаква присъда по мега дело, свързано с подслушване на повече от 20 000 души. Според обвинението, в основата на мащабния процес е бил именно Миялков и е работил в полза на своя братовчет и бивш премиер на страната Никола Груевски. Разкриването на схемата доведе до мащабни промени в политическия живот на страната. Петнадесет години затвор за един от убийците на малтийската журналистка Дафне Галиция. Винсент Мускат се призна за виновен за нападението над разследващата журналистка, но получава по-лека присъда, защото е сътрудничил на полицията. Галиция загина след като автомобилът й беше взривен през 2017. Смята се, че мотив за убийството й е нейно разследване, което разкрива престъпна дейност от страна на политически елит. Покушението доведе до оставката на премиера Жозеф Мускат. Пореден удар срещу наркокартелите в Мексико. Съпругата на прочутия трафикант Хоакин Ел Чапо Гусман, Ема, е задържана на летище Далес в Вирджиния. 31-годишната Ема Айспуро е обявена в престъпен заговор за разпространение на хероин, марихуана, метамфетамин и кокаин в Съединените щати. Американското правосъдие я обвинява и в подпомагане на бягството на съпруга и от затвора през 2015-та и в подготовка на второ бягство през 2017-та. А Европейската комисия съобщи, че дава 10 дни срок на Белгия, Германия, Унгария, Дания, Финландия и Швеция да възстановят свободата на движение. Шестте държави въведоха строги ограничения по границите си като мярка срещу разпространението на по-заразните щамове на коронавируса. Заради ограничителните мерки се стигна до задръствени транспортни проблеми по някои магистрали в Европа. Германският министър по европейските въпроси обаче защити днес мерките, които страната му е въвела. Според него, предпазването на германските граждани от новите варианти на вируса е на първо място. Белгийските власти също смятат, че строгото ограничаване на пътуванията през границата дават положителни резултати. Според Брюксел, ограниченията, въведени от тези държави, са твърде строги и непропорционални. Откриха възможна причина за това, че двигателят на пътнически самолет в полет се разпадна над Денвър в събота. Според експерти, има умора в материала при една от лопатките на турбината. Частта ще бъде изпратена на производителя за допълнителни изследвания. Двигателите с точно тази част се използват при 128 машини Boeing 777, а това е около 10% от всички 1600 самолета от модела, които са в експлоатация по целия свят. Отчупили са се две лопатки на вентилаторната перка в турбината на Боинга над Колорадо. Едната с признаци за умора на метала е откъснала, втората посочва следствието. От ключово значение е типът на инцидента. Дали отломките остават в корпуса на двигателя или излитат в страни, което е много опасно за целостта на самолета и за живота на хората на борда. За сега, по нашите най-точни дефиниции, не разглеждаме инцидента като неконтролирано разпръскване на части от двигателя. От практическа гледна точка, за потребителите обаче, няма значение дали го определяме технически по този начин. Американската авиационна администрация планира да затегне инспекциите на лопатките на турбините. Сега изискването е за проверка на всеки 6500 цикъла. Един цикъл отговаря на едно излитане и кацане. Южна Корея вече е наредила инспекции на всеки 1000 цикъла. Страната, както Великобритания и Япония, спряха машините с проблемните двигатели. Аварираният Боинг успя да се върне безопасно в Денвър, но отломките от двигателя се посипаха над град Брумфилд. Същия ден двигателят на 30-годишен товарен Boeing 747 започна да се разпада над град Мейерсен в Нидерландия. Фрагменти от лопатките на турбината раниха леко двама души, включително дете. Машината е излетяла от Маастрихт за Ню Йорк, се приземи благополучно в Лиеж, Белгия. През декември имаше инцидент с двигател на Boeing 777 в Япония, а през 2018 машина на United Airlines се повреди малко преди кацане в Хонолулу. Разследването установи пукнатина по цялата дължина на една от лопатките на турбината.
А сега картина, а вече и звук от Марс. За първи път и звук. НАСА публикува видеозапис от кацането на робота на червената планета. Чува се и марсианският вятър. Данните са безценни за инженерите, които подобряват технологиите за изпращане на сонди на Марс. Триминутното видео е запечатало на влизането на ровъра в марсианската атмосфера, спускането и самото приземяване. Кратерът Джезеро на червената планета е краят на пътуване, продължило 7 месеца при изминато разстояние 472 милиона километра. За първи път човечеството заснема кацане на космически кораб на Марс. Космическият апарат на този етап се движи с 1000 мили в час. Това е 1,75 пъти скоростта на звука. Събрани са 30 гигабайта информация и 23 000 изображения. За запис на кацането бяха предназначени 7 камери, от които сработиха 6. Опитът да се запише звук от кацането не успя, но микрофоните бяха задействани успешно на повърхността, където са уловили марсианския вятър. Това е микрофонът, който е част от системата за запис на кацането. Приканва ви да затворите очи, да си представите, че сте на Марс и се слушвате в заобикалящата ви среда. Вече е вдигната навигационната мачта на ровъра, което позволи основната камера на върха и да заснеме панорамни кадри. Тази седмица предстои преминаване от софтуера за кацането към софтуер, който ще позволи на марсохода да използва изследователското оборудване като ръката робот. Преходът ще отнеме 4 марсиански денонощия, малко по-големи от земните. Така вероятно роботът ще измине първите няколко метра в края на тази седмица. Огромен интерес предизвиква мини хеликоптера с тегло 2 кг, който пристигна с ровъра. Първо обаче трябва да бъде намерено подходящо място за пускането на дрона. Процесът ще отнеме няколко седмици. И от Марс се приземяваме обратно в нашата действителност и отиваме в центъра на Велико Търново, където мъж нахлу с бухалка в магазин. Екшенът се разиграл в ранния следобед днес пред погледите на десетки минувачи. Агресивният мъж е успял да изпотроши целия инвентар на магазина и да счупи стъклата на витрините, които се са борили на оживения тротуар. Като по чудо никой не е пострадал. По това време в обекта била само продавачката, която успяла да избяга. Собственикът на магазина разказва, че седмици наред получава заплахи от този човек, който преди време бил негов служител. Казва, че е подавал и жалби в полицията. Днес, минути след инцидента, мъжът беше задържан, а районът остана отцепен за часове. И недоволство на граждани заради изсичане на дървета на къмпинг Кайт Гърдина. В социалните мрежи се появиха клипове и снимки, в които жители от Черноморец и Созопол изразяват възмущението си от нарязаните огромни дървета на метри от началото на плажната ивица. Каква е историята? От Елеана Ценова сега. Добър вечер. От екоинспекцията в Бургас извършиха днес незабавна проверка на къмпинга и установиха, че сечта е незаконна, а теренът – частна собственост. Още преди година собственикът е поискал разрешение за сеч от екоинспекцията, но не е получил одобрение. Причината – теренът попада в две защитени зони от мрежата Натура 2000. Кой и защо обаче сече вековни дървета – ето историята. Теодора Свидерова от Созопол вчера вечерта получава сигнал от свои близки за десетки отсечени дървета на къмпинг Кайт Градина. Днес отива на място, за да провери има ли наистина унищожени борове. И какво заварихме? Абсолютно грозна сеч на дървета, високи дървета, здрави дървета, които са нарязани на парчета, готови за изнасене. Значи това е просто ненормално. Безумие за мен е това нещо, което се случва. Според жители на морските курорти, собствениците на терена разчистват местата си, за да поставят каравани в гористата местност на къмпинга преди началото на летния сезон. Това е незаконно сеч. Тези хора така са свикнани. То затова общината не е на такова положение. Той има стърготини, рязани такива дървета, подготвени за износ. Може ли вековни дървета да се изсечат заради някакви си каравани? Отсечените дървета нямаха вид на дървета, които са стари и са паднали от бурята. Те просто бяха отрязани. Огромните дървета се намират само на метри от плажната ивица, а допадналите дървесни стълбове ясно се виждат купчини стърготина. След като установим самия извършител, защото понякога собственика и извършителя не са едно и също лице, ще наложим административно-наказателни мерки. Към момента ще дадем предписание на собственика да преустанови дейността.
Потърсихме за коментар стопаните на къмпинга, но не успяхме да осъществим връзка. Служители на фирмата заявиха, че не се изсичат дървета с инвестиционни намерения. Окръжна прокуратура Бургас също се самосезира по случая, като през следващите дни ще извърши проверка за установяване на виновните за незаконната сеч. Книжният пазар на площад Славейков се завръща. Проектът, който предвижда 7 луксозни разгъваеми щанда за книги, вече одобрен от финансовата комисия към Столичния общински съвет, предстои да мине и в комисията по икономика, а в четвъртък ще бъде окончателно гласуван. А точно това, колко е луксозно да се здобият точно с такива будки, подпали интернет. Беше предмет на много спорове и продължава. На критиките, че щандовете са прекалено скъпи, около 40 000 лева, носителите на доклада отговориха, че са избрани скъпи и висококачествени материали, които да гарантират дългогодишна експлоатация. Вижте. Новите щандове за книги няма да бъдат монтирани на знаковия площад без одобрението на обществото. За целта първо ще бъде изработен и монтиран прототип и всеки ще може да даде насоки и мнения за изпълнението му. Чак тогава ще се пристъпи и към изработката на останалите щандове. Те ще струват 276 000 лева без ДДС, а средствата ще са от капитала на общинското дружество Пазари Запад. Според тях инвестицията ще се избие до 3 години. Самите библиотеки дават възможност за разполагане на над 200 тома книги. Има осветление и отопление за студеното време на търговците. Така че той е доста сложен и интересен проект от гледна точка на това, че е част от градската среда. Според противниците на предложението обаче, средствата са неоправдано високи, а досегашните проекти в столицата не са се доказали с качество. Ще ви върна малко назад, когато беше много тематично да обсъждаме пейките на площад Славейков, когато една пейка беше 10 000 лева. Поредното доказателство, че Столична община разходва страшно много пари за неща, които в момента не са необходими и са неоправдани. Преди близо 3 години книжарите от площад Славейков бяха преместени временно в градинката пред хотел Рила. С времето обаче те постепенно намаляха, а днес откриваме тук едва 2 сергии. Вносителите на доклада успокояват, че няма никаква опасност новите модерни щандове да останат празни, защото книжарите нямат търпение проекта да бъде реализиран, за да се върнат на площада и да възобновят замрелия си бизнес. Без значение, че наймите ще бъдат по-високи от преди. Подпомогнати са първите 193 деца със средства от 18-то издание на благотворителната инициатива Българската Коледа. Решението е взето по предложение на експертния съвет и решение на комисията към благотворителната инициатива. Общата стойност на разпределените дарения е малко над 403 000 лева. А в сибитлийското село Полето кацна първият щъркел за тази година. Местните разказват, че той долетял в понеделник след обяд. Те веднага познали птицата, която всяка година пристига по-рано, за да подготви гнездото, в което миналата година се излюпили 5 малки. Никога до сега обаче щъркелът не е идвал в селото още през февруари, затова някои от местните жители се шегуват, че тази година няма нужда да си слагат мартеници. Хората вярват, че пристигането на щъркела ще им донесе късмет и вещае идването на по-добри дни. Дано щъркелът да не е сгрешил. Дано, защото времето днес беше вълшебно, обаче до нас стигат слухове за влошаване и сняг. Вярно ли е, питаме това Влади Ковачев, с надежда да ни опровергаеш? Добър вечер. Слуховете, за съжаление, не са преувеличени. Но първо за температурите днес, които наистина бяха пролетни, 18 градуса достигнаха температурите в столицата и в Пловдив 20, не само в Сандански, но и в Монтана, в Казанлък, Благоевград, Пазарджик и Кюстендил. И същото време в местата с по-трайни мъгли едва около 4-5 градуса, колкото и на Черни връх. Тази температурна инверсия създава условия за завишени нива на замърсяване на въздуха в София днес. Промяна в обстановката обаче се очаква в края на седмицата. Ще има ли сняг? Прогнозата започва след новините. Както виждате, и Нора Шопова е при нас. Водещата новина в спорта днес. Допинг скандал. Българския национален отбор по плуване. Какво знае до момента? Добър вечер. И от мен трима състезатели от националния отбор на България, Здравко Баблаков, Благой Панайотов и Светлозар Николов, са уличени в използването на забраненото вещество станозолол. Пробите са взети в началото на февруари тази година в извън състезателна обстановка. Подробностите по темата очаквайте след минути в спорта. Благодаря, Нова. Така се разделяме. Още новини ще намерите винаги на нашия сайт. Приятна вечер.